Ах, човек, колко съм гладен. Да, искаш да свалиш килограми, нали? Да, но не искам да съм гладен докато го правя. Имам точния трик за теб. Оф, писна ми да ям салати, човек. Не бе, не е това. Нека да позная. Да си намеря здравословни алтернативи на това, което обичам и да си ги готвя цял ден, нали? Не. Добре, какво е тогава? Научи се да седиш и да изчакаш малко със самия глад в теб. О, какво? Ако целта ти е да сваляш, то тогава приеми факта, че понякога ще си гладен. Да, но защо? Това е знак от тялото ти, че използва мазнините за енергия. О, значи добър знак, че съм гладен, така ли? Именно, седни с глада за малко, но не за твърде дълго. Защо не за дълго? Защото после рискуваш да преядеш и да прецакаш нещата. Значи да седя малко с глада и после да хапна нещо. Да, но наблегни на протеина в това хранене. Важно е. Окей, супер си, благодаря ти. И последвай Симо Ангелов и FitCoach Pro за още добри съвети.